Здравейте! Днес ще ви направим свидетели на термична обработка срещу дървеници, извършена с професионални топлогенератори от обучен сертифициран екип на Дезинсект. Топлинната обработка, за разлика от конвенционалните методи за третиране на дървеници, се извършва чрез нагряване. Нагряването е метод, който приложен правилно може да унищожи всички вредители в заразеното помещение. Ние наблягаме специално на мебелите. Това са легла, шкафове, масички и друг вид мебели. Може да са гардероби, може да са нощни шкафчета, скринове и така нататък. Както виждате, по тези, които днес ще обработим, са налични много следи от яйца, фекални изпражнения на дървеници. Колегите завиват мебелите, ще ги опаковаме под термоплътнища, които термоплътнища ще служат за това да изолираме мебелите от останалата част на стаята. Машината, която използваме, е професионален термогенератор с оборот на перката 18 000 оборота в минута. Само за сравнение, един обикновен калорифер, който знаете, се използва за мощно нагряване, върти перката си със скорост 3000 оборота в минута. Машината е предназначена за третиране на помещения до 20 квадратни метра. Разбира се, обработваме и по-големи, тогава използваме втора или трета машина, ако е необходимо. Подготовката включва увиване на мебелите в термоплътнища. През завития куп с мебели, който виждате, ние пускаме топлопроводна тръба. Тръбата отдава топлина, която ние регулираме посредством топлинни сонди и специализиран софтуер. В този случай ние ще нагреем мебелите до температура от 65 градуса в продължение на 15 минути. Времето, което е необходимо за постигане на тази температура в случая е приблизително около час и половина. След като постигнем температура от 65 градуса, всичко, което се намира вътре, яйца, новоизлюпени дървеници, имаго на дървеници, така наречените възрастни насекоми, всичко това ще бъде унищожено. Мебелите не се увреждат по никакъв начин. Това е едно от основните предимства на термичната обработка. Няма нужда да изхвърляте матраци, скъпоструващи легла, шкафове, гардероби и така нататък. Всичко това може да бъде спасено по правилният начин. Топлинна обработка може да бъде проведена и без да прилагаме такъв тип опаковане на мебели, като тогава се нагрява цялото помещение. Посредством софтуера и топлинните сонди нашите специалисти следят времето за топлоотдаване, температурата, която се постига за различните видове облицовки, настилки и така нататък. Бетонната стена или тухлената стена топлоприема по един начин, пода ви от ламинат или от естествен паркет може да топлоприема по друг начин. След приключване на обработката помещението е чисто от дървеници и не е необходимо повече да прилагате каквито и да било мерки. Не е необходима втора обработка, всичко става само с едно посещение.